Жители на град Кресна излязоха на протест. Причината за тяхното недоволство е строежът на автомагистрала Струма. За какво настояват демонстрантите и как трябва да бъде построен пътят, ще ни каже сега един от протестиращите, Борислав Пълновски. Той е и член на управителния съвет на Българската рафтинг федерация. Добро утро! Добре. Да ни кажете какви са вашите искания, с какво конкретно не сте съгласни и защо? Ами, нашите искания на местните и всъщност на рафтинг и каяк общността в района са прости: да не се пипа кресненското дефиле. Това е едно уникално място, подходящо за туризъм. Също така, аз като местен, който живее в Кресна, имам имоти, там съм по-голямата част от годината. Достъпа ми до дефилето ще бъде много затруднен при сегашния избран вариант от правителството. Сега, министър Шишков каза, че все още няма избран вариант. Три са, които са били очертани още през 2017 година. Кои са основанията, които ви казват, че има избран вариант и фактически на вас това ще ви създаде проблеми? Ими аз четох входирано в МОСВ инвестиционно намерение, промяна на инвестиционно намерение за този избран вариант, когато едното трасе минава през дефилето. Едното отгоре прочетох къде няма да има тунел вече, къде какви съоръжения ще се строят, кой мост ще се премахне в дефилето, също преди дефилето. Така че не знам защо твърди, че няма избран вариант, като той се бута този вариант от 2017-та. Чакало се анализ на околната среда и водите, за да стане ясно кой е, може би, най-добрият вариант от тези трите. Те в момента, според нас, бързат, защото има един изтекал ВОЗ от 2017 година. Те са с 5-годишен срок на давност и те твърдят, че изтича май, 23 май 2023. Ние твърдим, че изтекал октомври миналата година, понеже той се оборваше в съда. Той е доста спорен, този ВОЗ. И затова, според нас, правителството бърза и според нас тези действия са незаконни, понеже ОВОС е изтекал. Сега ви предлагам да чуем каква е позицията на министър Шишко в едно интервю, което той даде специално за България ОНР. Към този момент нямаме финализиран етап, който да е избран, да е избрано трасе. Това, което според мен е проблема и което хората очевидно не са разбрали, аз съм одобрил подробно устройствен план за една много малка част и това е кръговото движение, кръговото кръстовище при Кресна и връзката с магистралата, просто да довършим един пътен участък, който не е довършен, за да може да се ползва пълноценно. И нищо повече от това. И да, там този пътен участък, съвсем малък, може би около 200 метра, това платно, което не е изградено, говоря пак кръговото кръстовище на Кресна, изграденото и края на магистралата, просто ще бъде довършено и нищо повече към този момент. Какви ще бъдат факторите за избиране на трасе? Факторите за избиране на трасе, разбира се, основно са самото влияние върху околната среда. Така че това е основният фактор, който ще бъде за избор на трасе. И пак казвам, водеща роля там естествено ще бъде Министерството на околната среда и водите, къде ще бъде довършено самата процедура. В момента, в който бъде завършен анализа на мерките и, разбира се, бъде финализирано избора на трасе, тогава вече Регионалното министерство, най-вероятно в друг състав, ще продължи да работи във връзка с магистрала Струма, но аз мисля, че трябва много ясно да кажем, че изключително важно е веднъж по-бързо да бъде решен този въпрос и естествено веднага по най-бързия начин, разбира се, с документи, с решение за строеж, да бъде започнало строителство на автомагистрала Струма в този участък, защото освен неудобството, което всички ние изпитваме непрекъснато минавайки оттам, става въпрос за безопасно движението и става въпрос за човешки живот, което е изключително важно. Сега, тези 200 метра, за които говори министър Шишков и това довършване на кръговото кръстовище край Кресна, ли са основният проблем за вашето недоволство? Според нас няма какво да се довършва там, а иска да се почне детелината да се строи и там да се предначертае вече откъде ще минава магистралата, да се пуснат изхода и входа. Тоест не става според вас въпрос за това, че трябва да се довършат тези 200 метра, за които говори министър Шишков, а просто за новия план? Не, в момента магистралата от Гърция си свършва в това кръгово, има няколко разделения, тръгва се по стария път или се тръгва към Кресна, то е точно в началото на Кресна, не виждаме какво трябва да се довършва там.
Също така безопасност по човешки животи. Миналата година сложиха колчета през дефилето, с това се ограничи изпреварването сериозно, въпреки че още изпреварват. Има на места, където колчетата са отнесени, там се изпреварва. Има места, където съм виждал се изпреварва в аварийната лента, оттам се минава. След тези колчета не сме имали катастрофи и не е имало загуба на човешки животи. Министър Шишков казва, защо сега хората протестират, след като през 2017 година са били одобрени тези три варианта за изграждането на автомагистрала Струма и защо тогава не са изразили своето недоволство, а чак сега? О, те си го изказват. Има инициативен комитет в Кресна от 90 и някоя година, който е сформиран. Те, основателите, са си отишли първите. Починали са, сега са нови хора, които са там. С всяка стъпка на правителството, те са навънка, те си изказват мнението. Аз се срещам с тях. Бившият кмет на Кресна Георги Иванов, Тони Драчев. Това са хора, които са в общината. Също така Общински съвет, знам, че на 4 април е приел решение, с което с 13 гласа против строежи в магистралата. Сега, на 4 април 2023, 17 дена по-късно ги натискат да си променят решението. И това е не първи случай. И кой ги натиска? Като казвате, натискат ги да отгоре, си променят. Отгоре, от София се обаждат хора, депутати, няма да казвам от коя партия, имам информация, но това е втори случай, в който те взимат това решение, всички се радват, споделят го и то изчезва от сайта на общината. А ви искали ли сте някаква среща с министър Шишков да обсъдите този въпрос, да изразите исканията си пред него, така че да не стават нещата през медиите? Такива срещи са искани постоянно. Природозащитниците, които действат в тази насока, ние също държим контакт с тях. Постоянно искат такива срещи, иска да се говори с предишния министър. Какъв отговорът тогава? Те вече са, не ги отразяват. Господин Пълновски, дайте сега, понеже хем трябва да имаме, да пазим природата, хем обаче трябва да довършим автомагистрала Струма. Има ли такава златна среда и баланс, за да може да имаме път, който да ни свързва с Гърция? Това са все пак международни коридори и връзки, но пък и да запазим кресненското дефиле. Ами да, за да е истинска магистрала, европейска, една магистрала трябва да има алтернативен път. И ако иска да слага тол такси по нея, пак трябва да има алтернативен път, трябва да има избор този тираджия, дали да се качи на нея или да не се. За да има алтернативен път, трябва това дефиле да си остане така и цялата магистрала да се качи на изток. Това в момента, което го предлагат, не е магистрала, то е скоростен път. Нали, както отсечката след София. Тя не е магистрала, тя е скоростен път. Там тол такси не могат да се изискат. Това отбиване на номера ли е, така да кажа? Еми, за нас е така. И също така трябва да се помисли и за местите, които живеят там. Не са... Значи, много хора са емигрирали от Кресна, но все още има хора, които живеят и се препитават там. Трябва и за тях да се помисли. И въпреки това успокоение на министър Шишков сега, че от тези три варианта все още не е избран на конкретен вариант, протестите ще продължат, така ли? Ами да, този четвъртък искам официално да внесем писмо на президента, понеже той избран Шишков от президента, за да той се е пускал на рафтинг, знае за какво... Утре пускате писмо към президента, така ли? Да, и 18 часа би трябвало да сме също пред президентството. В Кресна знам, че другия вторник също ще се съберат същите хора, нека дойдат да видят, че са местни хора, не са еколози, не са рафтиджи. Местни хора са. Няма бизнес интереси, така да кажа, за да се запази рафтинг бизнеса, така да кажа. Той рафтинга много ще го повлияе от гледна точка безопасност. Значи, ако се построи така магистралата, както искат, ние при един инцидент няма как да реагираме, няма как да се върнем назад, няма как да помогнем адекватно. От такава гледна точка ни притеснява и че ще се изкопае отясно целия склон. Нали, няма да е толкова красиво. Имахте ли възможност да разговаряте с президента? Казахте, че той е бил на рафтинг. Знам, че по повод рождения му ден имаше такава инициатива. Той говори ли с вас? Каза ли ви, тук е много готино, трябва да го запазим, ще работя с вас, помагам ви примерно? Ами не, аз съм човека, който го пуска. Не сме говорили, понеже беше с... Той дойде да се забавлява. Все пак не дойде като президент, дойде като човек. Много добро впечатление остави на всички. Много добре се държа, дойде като обикновен човек и не сме го занимавали с такива неща. Но той е наясно
беше там, пускал се, видяла за какво става дума и се обръщаме към него. Вашите последващи действия, ако исканията ви не бъдат изпълнени, какво се случва, какво ще предприемете като действие? Повече прозрачност, нека има повече прозрачност за взимането тези решения. Говореше се за три комисии от местни. Аз съм включен в едната комисия, в която трябва да се събере от МРРБ и да заседаваме, да разгледаме всички варианти. Тези комисии не се състояха. МРРБ до сега не ни е пратило информация кога ще се съберем, къде ще се съберем. И се действа някак си служебно в такова политическо безвремие, се действа на парче. Сега от тези три варианта, които все още, както и министър Жичков каза, не са задействани, има ли такъв, който на вас най-много ви удовлетворява и бихте казали, добре, с този сме съгласни? Тунела, дългия тунел и изцяло източен вариант, мисля, че удовлетворяват всички от Кресна и всички местни. А какво той ще е по-скъп, затова не искат да минат към него и по-добре да влезем с две отсечки тунела... в Кресненското дефиле? Да, извинявай. Тунела беше вариант от 2008 одобрен. Идеята беше от това, което се изкопае от тунела, да се постеле до София и до Гърция, да не се използва друг чакъл от други кариери. Сега прескочи се този момент, не можем вече да го използваме това преимущество. Сега вече каквото се изкопае от тунела като инертен материал е проблем и трябва да се складира някъде. И разбирам защо е нежеланието вече към тунела да се отиде. Другия вариант, който е разглеждан от преди 2007, е изцяло източен вариант. Аз в 7-ми клас съм събирал подписки за този вариант. Какво му е лошо на този вариант източния? Няма нищо лошо с него, освен, че се дигат двете платна горе. Те сега по план са заложили две тръби на всеки тунел горе. Може би е, че трябва да се вкопае малко повече и мостовете, виадуктите трябва да са малко по-широки. Аз това виждам като пречка. Смятате ли, че може да постигнете все пак разбирателство с министерството и че по някакъв начин и това писмо, което ще входирате към президента Румен Радев, че ще окаже някакво влияние върху решението, което да се вземе за конкретния план? Надявам се да погледнат, надявам се да видят, че ние не искаме магистрала, просто искаме качествена истинска магистрала, европейска. Не искаме скоростен път, скоростна отсечка и някакви компромиси за местните, компромиси за пътуващите. Искаме нещата, като резнат лентичката на магистралата, да се качим и да отидем до Гърция за 3 часа. Не искаме това, което е сега. Вчера министър Шишков каза, да, обаче вижте хората около Банско, там проблем образуват се тапи. Трябва да действаме бързо. В крайна сметка, сам казахте, че завършването на тази магистрала е отлагано с години. Така че как да се намери този баланс? Кресна сега казват, стопираме. Банско пък, така да кажа, недоволстват. Тапи и е кошмар. Те тапите са неделя вечер при прибиране на скиорите от Банско. Тапите в дефилето или по-засиления трафик е неделя вечер при прибиране от Гърция август месец. Те не са всеки ден, те не са постоянни, те са няколко дена, 4 дена в месеца тези тапи. При по-добро организиране на пътя би трябвало да се справим с тях, докато се започне строителството и се довърши на магистралата. Сега и още нещо. Строителят на Струма е по ангажимент лятото да бъде пуснато движението в тунел Железница. Това притеснява ли ви или в крайна сметка там е по-далече и няма такъв проблем? Не, тунел Железница вече с 2 години се забавя. Всички го чакаме. Като цяло разбираме какви са проблемите. Има много свлачища там преди тунела. Абсолютно също нещо ни притеснява и в дефилето. Там е много по-рунливо, много по-стръмен е склона и когато се започне едно копаене, се притесняваме, че ще е вечно това копаене. Поставили ли сте си някакви срокове за това, до кога трябва да бъде решено за този план и съответно кога оттам нататък вие ще предприемате и по-сериозни действия, освен тези протести, които имате? Това са инициативи от 95-та година. Това са срокове и действия, се изговорят. Супер много вода изтекла от тогава. Много неща са изговорили. Като цяло сега нещата се връщат 20 години назад. Аз им чувствам, че отново съм 7-ми клас. И отново събирам едни подписки и говоря на едни хора,
Нищо, казвате, не се е променило за тези 20 години. Да, доближи се магистралата до дефилето. Супер, но проблема с дефилето не се реши. И финално да ни кажете, какво е състоянието на Кресненското дефиле на река Струма? Имате ли някакви притеснения? Защото, ето сам казахте, доста е рунливо, ако започне строителни дейности. Ами да, в момента всички подкрепяме колчетата, които се сложиха. Нека се довършат колчетата до Кресна, защото в момента преди Кресна свършват. Пътя е в много добро състояние. Полагане, асфалтът е полаган от италианска фирма преди 20 години. Той не е мръднал този път. Толкова тирове минават оттам. Това е за мен е най-хубавия път в държавата. Казвам ви, страхотен е пътя. Единствено трябва да си обрушват камъните. Звънял съм няколко пъти на 112. Подавал съм където трябва... Сигнали. Сигнали, да. Значи трябва да се обрушват тези камъни, периодично да се минават алпинисти с въжен способ, се пускат и по паянтовите камъни се бутат надолу по склона, за да не паднат, както 2017-та имаше такова срутване, след ханчетата имаше такова срутване в началото на дефилето, целият склон падна. И те не успяха да го изчистят, заобиколиха така към Струма, изкараха пътя. Може би като успокоение вчера министъра каза, че са предвидени средства, ако някой от колчетата бъде премахнато или ударено, да ги подновят. Каза, че се поема такъв ангажимент, понеже си спомнете, че ги отрязахме колчетата малко след като ги поставихме. Ами те много лесно с висока скорост, като се ударят, се откъртват. Аз не мисля, че нарочно, се рязаха в началото точно на отсечките, където се изпреварва. Но после аз съм бил свидетел, пред мене кола и тир блъскат колче и го откъртват. Те са пластмасови. Идеята е, като се мине с бавна скорост, то да падне под колата, да не нарани бронята и после пак да се изправи. Нали, това е идеята на колчето. То не е идеята да... Да, не е мантинела в крайна сметка. Не е мантинела, то е една пластмаса и то мека. Значи не е идеята да чупи... Да, ако има проблем, може да се мине през него. Благодарим много за този разговор. Очакваме и ще проследим и ние как ще се развие този проблем и този казус и кой вариант всъщност ще бъде избран за магистралата. Точно, да се намери баланса, всички да са доволни.